Да, ще информирам за нещо много важно. То е, че това ще не бъде най-дългото бягане за годината. За сега. Конската поляна. Нас се тича по Конската поляна. Да. И надушвам дивеч тук. Беларски маратон. Имат си известни пътища, като се виждала при лед. Много тортиран. Равното водогоре. Скока така. Я да видим кой е най-сериозния. Ванка. За много години. Не знам къде е.